Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс, добре дошли в Гартен в Бан Бан или някаква детската градина на Бан Бан. Това е някаква игричка, която е може би вдъхновена от Poppy Playtime, но е някаква като нейна ефтина версия. Все едно Poppy Playtime от AliExpress. За какво става въпрос? Сега ще разберем заедно. Изглежда много съмнително, но доста хора препоръчват. Като натиснем часовника и такова на времето. Добре. Всъщност това трябваше ли да го скипваме? Може би не трябваше да го скипваме. Така, тук сме в някаква детска градина. Движиме се с WASD. Малко е... или е много е дървено. Тук се едно си изпърдяхме. С шифта тичаме. Така, какво стана? Тук сякаш нещо се появи. Добре. Опа, какво е това? Имаме някаква синя карта. Тук ли я славам? Тук ще ми се отвори ли вратичката? Какво е това? Dear mommy, I'm hiding in a room, but I have to fight the monster. It is the only chance to make Claire like me. Какво става тук? А какво е това, което взехме в нас? Имаме някакво дистанционно. А това какво е? Някакъв дрон. Да видим с какво става, просто мъжи. А, имам някакви батерии. Пожелавам ви приятно гледане и всичко най-най. А, имаме ли някакъв инвентар, нещо? А, какво става? Извънземните са тука ли? Left mouse button to use your toy. Къде трябва? А мога да го тръп... Сега си телепортира ли? Тук се телепортира баба ти. Добре, и какво? Идва ли? Явно трябва да го накараме в нещо. Това може ли да се удари? Ма нещо случва ли се? И аз се удари там. А тука не може, обаче там светна. А тука има ли такова? О! Кое е това, не? И тук ще е толкова тъмно, не? The end is here. Кой ни гледаш тук? Ти работи, брат, какво става тук? Ние сме в някаква детска градина. Тук сме се. Тук сме в реката. Опла бърт. А! Трябват ни някакви яйца. Ето. Ето тук има още. 6 яйца ни трябва. 2. Някъде пише ли къде са? Моля да скачам. А, какво е това? Остана. Заклещих се. Тук дали няма яйце вътре? Я всъщност, това мога ли? Къде не е дрона? Какъв филм с това дрон? Нямам представа.
Но нямаме яйца достатъчно. Мария? А! Три! Виждате ли някъде? Четири. Мога да подскачаме. Трябва още две. А трябва да я нахраним. Едно, две, три, четири. Трябва ни още две. Нали нямаме повече? Да. Добре, отсреща има ли? Нори корнер ли? Да той cannot be directly. А, чакай. Ела тук. Тоест, какво трябва да направим? Не можем директно да го командваме. Sharing is caring, така е. Така. И какво? И какво значи не можем? Ме ми се струва, че съвсем спокойно си го направи. Май това не ни върши работа. Какво става? А тук какво имаме? Никакви други... Кво... Ба, това е тази игра, ти луди ли си? А, добре. Тук е края. Капа. Сега ще чупим ли това с такова? Хулиганс. Добре. Ето едно яйце. Трябва ни още едно. Къде е? Ето го. Вземи го. Вземи яйцето, брат. Яви. Много е. Аз очаквам това да се отвори. А! Кво е това? Някаква жълта... А, е това! О, добре, добре, добре. Стой, стой, стой тук. Сега цъкаме това, после натискаме това. Айде. Бам. Тук се отваря нещо. Някакъв чук. Distraction at one. Какво ще рече това? За какво не е тоя чук? За тия дървета, може би? За тия дървета. Това. С пей скача. Остава някъде отивам ли? Emergency stop. Тръгваме. Къде отиваме? Тук ли е? Чак, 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 чак. Можем ли тук да дойдем? Кво е сега това? А, той е зелен.
Аз съм го виждал на картинката. А това какво е сега тук? Чакай. Тук какво има? Аз това се връщаме. Тук трябва да им познаем. Добре, бе. Play with the home, but everyone left me. Аха, това ни подсказва явно за цветовете. Добре, някой ще ни каже ли какви цветове са тия или трябва да ходим да ги гледаме? А тук какво е? Това не може ли да го вземем? Така. Първият е червен. Червен. Вторият е бял. Зек завиеш, черпиме. Това зелен ли? Тия какви са? Аз това дори не съм го виждал. Тия също ме. Или съм го виждал? Не знам. Така четвъртия. Това долуто. Е, май го подминахме розовото. Така. Това маняк, син. И оранжев. Ево, маняци. Респект. Така. Сега трябва да ти... Поста тука. Поста тука, бе. Аз не мога да ходя натам повече. Това пилещо ме гледа толкова психопатско, бе! Той идва. Атака. Атака с дрон. Дрон уби пилето. Можем ли не да... Не можем! Психопатско пиле! Може би трябва да избягаме преди то да дойде. А, what? Кво е това? Кво е това ръв? А, добре. Натискаме A и се съживяваме. Чакай! А, не! А, ние нещо друго трябва да направим, значи. А какво друго мога да правим? Да скочим на онова, може би? Или то това, като дойде, спират да се движат? А, сега работи това, да? Оста тук, бе. Аз къде трябва ти, бе? Убиеца на пилета, барат! Чуваме се. Така, сега. Взехме някой от тия бонус врати. Абе, каква те играме, бъде? А те играме, бъд. Постане тук, а? Boarding pass, къде ще ходим? От Монреал за Мадрид отиваме. На Gate B13, добре.
Тук нещо трябва ли да натиснем? Да не би тук да има нещо? Ай, влизай тук. Ма това не бачка. То комп. Някакво бутонче, нещо. А, не. То телевизор. Тук. А! О! Бати, каква е тази игра? Какво става тук, бе? Аз какво правим тук, бе? Тръм си? Или си... Да не падна? Ви с тия врати, бе, бе. Аз ако разчитам на... на тия врати да не ме... да не падна... не знам какво правя. Малко е притеснително това потъване. Тук къде сме? Бъдете не... О! Какво е това? Какво е това? Ти от си? Какво е това, бе? Нещо... Каква е тая игра, бе, брат? Каква е так? Аз нямам представа какво се случи тук, маняци. Но ако искате да видим втора част, цъкнете по едно лайкче. Дизлайкче, ако не искате да видим втора част и... ще се видим скоро в нещо друго. Чао, чао от мен и всичко най-най-маши.